съм Баба Яга. О, здравейте, приятели! Аз съм... О, пак ще забравя. Бокс. И днеска играем тук на Баба Яга. Тук се направи нормална къщичка. А тук има материали за магии. Футирам силната пръчка. Ето и съм обличен като магиосник Баба Яга. И той видео... да се разкликна, добре. Той видео ще прави... ще да магии. Добре. Тук е свълши, може да кажете тук има материал, сам бак да видя. Той ще си го направи. Той ще си го направи на цвете, нали трябва и такова. Ще направя една магия. Добре, една магия. Сега, карахтинка. Абракадабра, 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 абракадабра тут. Ето магия. Это е толкова да фалши магия. Всичките видеоклипове да ви само да ви кажа, не бяха изтили, защото някой не е слово да ви кажа магия. Събраем още една магия. Абракадабра, абракадабра, абракадабра. Абе, що съм без звуци, what the fuck? Да съм с звуци. Що ще видя? Да съм без звуци. Добре. Айде. Какво? И добре. Така съм си. Чакай, включен съм зомбитите. Включен ли съм зомбитите? Я да видя. Да, не са включени обърка си, добре. Хайде, да се бъгам. Да. Добре. Време е да спим, но няма да спа, защото аз съм Баба Яга. Как да скача, да? Тук да се кача, да не сте успея. What the fuck? God bless. Хайде, бе, спам се лъжа още една стъла тук. Сено. Добре, сега ще отреме с вълшебната пръчка. С вълшебната пръчка, където животните. Ще отгледаме животните. Ека бей. Сега ще отгледаме с пръчката си животните. Искам от те да направим хубава отварка. Вълшебната пръчка ще удари всички. Ахтата прегия. И чрезка след къп. Ай, умирай, обирай. Умирай, мразате, ти няма напусна. Само вижте в коментарите какви са
Добре, ще няма трябва да напише. Казах на един да напише, защото той сега в момента гледа моя пратка. Не помни. Не гледайте, западайте очите, не гледам. Добре, сега, добре, с него, с този приятел ще играем на кринчета. Добре, броя до 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 8, 11, 12, 16, 17, и това беше видеото от мен. Подобни се и чао!